Карлово има цвят, има един много наситен зелен плътен цвят. Това е цвета на Карлово, като от знамето. Всяка една изложба аз каних камерен състав, класически камерен състав, идваха от Пловдив. Разбрахме, известно е в града, че сте тамплиер. Какво означава това и какво значение има това за обществото? Сега днешните тамплиери. Значи тук сме хора, които ни е обединила една кауза да помагаме. И пият, дали ще е в кръчма или самосиндикално, да се казва, или там някъде се съберат, ще се напият и той после ще рисува. Просто живота им отиде на вятъра. Той сигурно е обичал да пие вино. И няма да се излъжи. Аз обичам хубавото вино и си позволявам. Здравейте, с Младите питат. Това е втора част на епизода с нашия специален гост Димитър Рашков. А вие, освен художник и артист, като цяло сте и виден общественик. Какво е вашето мнение за културата в града, за отношението към културата, културния календар като цяло? Мисля, че читалището и библиотеката работят много. Виждате, че театралният афиш е доста богат. Да. Библиотеката също има своите си дни на литературно четене, на представяне на автори, и той изявени автори, писатели, поети. Сега ми попада имена, които ще дойдат да гостуват. Някои от тях съм ги чел и на някои от тях съм илюстрирал и книгите. И ще бъде много интересно. Липсват ми концертите на класика работи. Знаете ли, аз малко някога подхождах и емоционално и го правих и за себе си, но и града печелише от това. А много хора идваха на изложбите. И ви казвах тогава, че имаше и средства. Всяка една изложба аз каних камерен състав, класически камерен състав, идваха от Пловдив. И много добра симбиоза между двете. Те си свириха. Хората се радваха. Коктейла беше с сервитьори, облечени както трябва. Официално. Разнасяха. Исках тези хора да се почувстват ценни, да се почувстват значими. Над нивото. Значими, да е такова. И много народ се събираше. То се получава като празник, човек намира мотивация. Всяка нова изложба се чакаше това. И сега изложбите, аз мога да ги... Значи изложбите в онези години се откриваха от най-големите светила на критиката и на изкуствознанието и така нататък. Сега мога да си позволя само мои изложби. Разбира се, идват да се откриват от академик Иван Градницки, от знаете, понякога ума ми е такова. Забравям на най-близките си хора. Джурова, Аксинья Джурова ми открива. И други. Да не ги изброявам, но защо ги каня? Защото те не идват толкова. Те ще открият, ще кажат нещо за нещата, за моите работи. Но започва един разговор за изкуството. Да. Липсват ми и онези години, в които пак всичко се опираше до средствата и ги имах. Аз каних от Националната галерия, съм изнасял една огромна част от нейния фонд. Той винаги идваше с лектор. Разбира се, това е необходимо. И ставаше такъв разговор, такъв невероятен разговор. Защото и сега, когато аз не очаквах, че ще бъда сменен, но амбициите на някои хора може би не се припокриват с възможностите им, но аз бях имам още позиции в Министерството на културата. Тази галерия, тя можеше да стане до сега и ще стане. Но пак трябва да се, най-вероятно,
отида и да я поискам, но Министерството на културата щеше да ми отдели две щетни бройки за тяхна сметка. Те да им плащат. Като щях да искам единият да се говори, исках да има един изкуствовед и един финансист там. Точно. Има неща, които трябва да се вършат. Но който дойде изкуствовед и се занимава с фонда на Кралската галерия, той може да стигне до докторска степен и да си направи огромен труд. Ако почне и продължи от преди 150 и повече години да изследва творчеството на един, втори, трети, той може да се задълбае в такива джунгли от знания, че да ги изрови, че наистина може да направи огромен труд. А предстои да се... намеренията ни беше, като се подреди. Имаме го за снимането и то качествено. Да се издаде каталог с авторите, с биографиите им, с работи. Всички, които присъстват там. Също това ще остане. Да, не само там твърд носител или как се казва и така нататък. Да, те не са много дългосрочни. Може нещо да им се случи на всички дигитални неща. Но важно е да има и книга. Разбира се, винаги. А какво мислите за това, че в последните години няколко пъти се сменя визията на площада на община Карлово, площад 20 юли, и сега последната му визия, някакво мнение, което може да споделите с нас? Както вие сте бил вече в позиция, в която е зависело от вас визията на центъра на града. В момента площада е много функционален. Аз го приемам, въпреки че имам една носталгия към първия, който вие може да сте виждали снимки, но той си беше, той отговаряше тогава на времето си. Да. Един хубав парк, на сегашния шадраван имаше пак шадраван с златни рибки, улица, която беше необходима и минаваше, трябваше да има манифестации, там си имаше, където е между хотел София и тази къща на партията, където беше там. Да. Там отзад имаше стара турска възрожденска къща и отпред имаше сцена. Да. И там се махаше, и там минаваха, и имаше някаква и самодейни колективи, и танцови, и там играеха и така нататък. Различен замисъл. Но това беше в онова време. Да. Но беше една хубава чешма с много чучури, която кантираше цялото това нещо. Отгоре беше водоравно, така се получаваше с хубави алеи. След това се смени, имаше един момент, пак чешма се служи, имаше такъв един неприятен наклон. Тогава се решаваше от къщата от среща, след това пак се промени. Сега е добре. Да. Сега е добре. Естествено, аз, както ви казвам, не си трая. По мое искане и натисках, бяха махнати тези коневръзи, както аз ги наричах. Или от неръждавейка. А то не беше неръждавейка, то беше едно фолио, което... Да се държат като парапети. Като парапети, но там и падна. Един щях и аз да падна, защото то не е метал. То си беше някакво малко по-дебело фолио. Не знам по какви причини. Но махнаха ги, с този парапет черният е добре. По-стабилно, по-безопасно. По-стабилно, по-добре. Някога Карлово има цвят. Има един много наситен зелен плътен цвят. Това е цвета на Карлово, като от знамето. Да, от герба на... Редно беше да си върви този цвят. В Париж стълбовете са в този цвят. Черното е цвят, който може да бъде, ако живописта не може без черния цвят, без сивия. Но в случая можеше малко да не стои така тежко всичко. Да, малко по-свежо. Зеленото някак си по-предразполага. Свърза се, прави една неусетна връзка от потока нагоре. После по мое време
с Домусчиев, вечна му памет, ви казах, че нямах проблеми тогава, затворих улица Левски. От паметника нагоре. Да. Като и сега ще настоявам да се направи това нещо. Аз съм го изследвал и виждам, че комуникации винаги има по другите страничните улици и не е необходимо улица Левски. И тогава тя работи повече от година до неговата смърт. И след това се промениха. Но хората, които идваха от гарата, тогава се ползваше този транспорт, слизаха големи групи или слизаха на музея и паметника на Левски и тръгваха нагоре по улицата и тя естествено ги отвеждаше до водопада към Балкана. Да. Пресичаха само Кърцов. И не знам, що за инат проявява тук от полицията и там, защо общината. Правил съм им схеми. Града трябва да има еднопосочни улици, движението да е еднопосочно. Не може да се създават тези конфликти на това. Единствено, което се запази, е когато с Ротари им направих този мост на Араповския мост. Да. И затворих и отначало, както винаги, каровци негодуват, но видяха колко удобно да влезеш по край едно време, а да излезеш по другата страна. Да. И така трябваше. Така беше улицата, на която живее, улица Волов. Отгоре си влизаш по Юмрукчал, Граф Игнатиев, а по тази си изнасяш. Да. Толкова е просто това нещо. Те са доста тесни улиците, може би това би решило един проблем с решава паркирането проблема и на с паркирането и да. няма да има тези конфликтни точки. Най-вероятно ще го решат и този проблем. Някъде в бъдещето. След някой трябва да е на българската дума ръчка. Да. Колкото и да неприятно да звучи. Но не знам, народа някаква така много не реагирали и какво. Трябва да иска, трябва да изисква. Точно така, трябва да изисква. Трябва да изисква постоянно и за да има резултат, не да има става стимул. дума, че ще обидем някой от управленците или така нататък. Да. По-добре му го кажи, че така, че това не става, че дай така да го направим. Дори сега да не го приеме, поне но нека да е храна за размисъл. По някой път се упреквам, защо не съм използвал стара римска хитрина. Защото аз съм от хората, които ще им загърбат мнението някой път, защото аз съм го казал. Да. Така се е случвало от векове назад. И какво е правил известният римски гражданин, който ще каже, той сега ще ни казва какво. Хващал един обикновен човечец, простоватичък, и му е казал, сега ти ще отидеш при сенаторите и ще кажа, що не го направите това нещо така? И имало ефект. Отива той, уважаеми сенатори, тук това може да е така, ако го направите, ще бъде удобно, ще бъде хубаво. Да. Значи зависи кой пита. И сега, хайде, добре. И някой си го присвоява и се прави. Да, ето това пък води до следващия ми въпрос. Как виждате младежкото участие в града? Има ли значение младите хора какво искат и чува ли се гласа на младежта в нашия град? Аз нямам много допер с младите хора. Може би трябва да смена блендата или как да го кажа. Аз виждам пред очите ми е негативното в тези млади хора. Виждам ги, нещо не ми харесва как начинът им живот, може би от възрастта и от това някога са казвали, винаги е било така. Възрастните намират косурите, ще изпълня тази дума, на младите. Въпреки, че имам доверие в тях и за много от тях могат да сдвират се, да кажат тези, да го правят нещата си. Но не ми харесва това нещо. Тези млади хора се правят колкото си може по-нежнички, липсва им мъжествеността.
това, което говорихме, момичетата се правят на идиоти, седнали на пейките, млади момчета, може би завършват абитюренчета, седнали един срещу друг, но си плюнчи пръстчето, оправя му веждичките. Нямаше и по наше време такова нещо. Бяхме мъжкарчета, ще си идем, ще се сбием. Ще си оправите проблемите след боя. Ще отидем на Мурова, там на моста долу, там ни чакат супотненци, защото те нещо са сърдити, защото ние ходим да им крадем момичетата и се набиваме. Правим си един бой, после сме си приятели пак. И те са си вкарало, ние сме така. Пак се набием, така. Ама нямаше и пребиване. Да, всичко е било в рамките на нормалното. Така си беше. Бяхме мъжкари. Да. А сега тая женственост ме плаши. Момичетата са по-мъжествени. Измести ли са се малко енергиите? Вие сте виновни. Защо ли ви му един шамар на това, дето се прави така и така? Да се стяга? Мъж ли си, бе? Да. Мъж ли си? Тук и така нататък. Не става така. И как може на едната пейка едни прекрасни момичета, а тия тук да стоят? Как? Това никога нямаше да се случи в уния години. Веднага контактът е вързан, веднага ще се това. Според вас противоестествено така да... Няма. Те им смениха природата на това и слушат у нея идиоти от Европейския съюз или от къде ли не. Не може така. Да. Аз се чудя и на родителите. Те не го ли виждат това? Може би и те са същите. Родителите станаха доста толерантни към всичко, което младежите поднасят в последно време. Сега съм уморен. Не ме занимавай. Няма такова нещо. Обаче пак едното вързано с другото, може би проблема е по-голям, отколкото ние си даваме сметка. И националната политика има значение за това как хората живеят, в каква среда живеят. Как да го науча да чете? Как да го науча да чете? Аз се връщам там уморен, имам проблеми. Как така? Викам, лежиш ли на футуела? Викам, да. Седиш. Вземи една книга. Точно така. Дръжа. Ако дори да е обратно обърнат. Да те вижда детето, да те мимикира. Там нещо, ти стои, даже дреми, ама да вижда, че ти държиш книга. Мама и тати държат книга. Точно така. Няма откъде да получиш информацията. Това. Телефона не ти дава. Телефона мога да попитам нещо и да ми го каже. Или да се свържем с хора, които не са близко до нас. Това всъщност е основната функция. Чета и препрочитам книгата си до библиотеките. Мислите ли, че аз мога много неща да говоря и да ви ги кажа? Откъде съм ги научил? От моите учители, от библиотеката и от книгите, с които съм купувал. И се крадеха книги. Сега никой не краде книги. На никой не му Като студент имах страхотна библиотека с много албуми и много ценни. Тогава имаше така руски книжарници. Там се продаваше за стотинки, жълти стотинки се продаваха невероятни книги. Да. И бях натрупал една книга и един ден тогава се прибирам в квартирата, няма всичко празнено. Интересно много. И просто пак съдбата там нещо. Сега крадат телефони, вече не крадат книги. Паднала една книжка на един Фриц Крамер, германец, на който аз много го харесвам като скулптор, който ми е повлиял за някои работи. И точно тази книжка е паднала и останала да ми напомня. Страхотно. И има ги и тези неща. Има случайности. Разбират ли българите от изкуство според вас? Българина има ли усет към изкуството и как са се променили нещата през годините? Не, имам. Аз познавам страшно много хора, които имат отношение. Имат и направиха. Бизнесът им е такъв, че имат добри доходи. Колекционират. Но ние и в разговори, по някой път са минавали години. Той идвал, разговарял е, гледал е нещата ти и така. И в един момент той вече е озрял. Да, това много ми хареса. Това така ми идва. А разбирането на изкуството е, като влезеш в една изложба, така да мине една тръпка през тялото ти. Това е разбирането на изкуство.
Не ти ли трепне, както в поезията, както в музиката. Точно така. Сега теорията и да я учиш, и да не я учиш, не е важно. Усещането е това, което остава. Теория на изкуството, теория на това, еди какво си, не. Вие ще разбирате от изкуство и ще си задавате въпроси, но така работете, че да имате възможности да пътувате. Сега вече има тези възможности. Да, по-лесно е. Пътувайте. Ходете из цяла Италия. Италия няма нужда от академия да учиш. Тя изкуството е там. На всяка улица. На всяка улица. На всяко нещо. Всеки музей. Франция, Германия. Там паркови, там скулптура, там пана. Всичко може. Лондон, да. Британския музей и така нататък. Галерията националната, да, изключителни Националната галерия. Аз там ходя да гледам Търнър. Един невероятен. Той е работил преди 300 години, а толкова са му актуални някак нещата. Модерни нещата, дето казваме. Да. Така богата живопис. Ами той е работил, той не е бързал, той е работил, неговите работи имат по не знам по колко, както големите майстори, за да създадат това сфумато. Това е една прозрачност. Имал са така наречения вилатур. Никой сега бърза да станат художници не става. Усети удоволствието. Завършваш тая работа. Тя изсъхва. Има едни прозрачни бои. Смесват се с ледено масло и смола. И леко се намазват. И това прави един филм. Да, защитен. Защитен. Почваш да работиш върху него. Пак. Рембрандт има 20 вилатура. Или какво става? Ето. Виждате, тук. Един, два. И почваш да гледаш през това стъкълце. Да. Някъде е запълнено, някъде не е. И можеш да видиш там в дъното, на милиметри в дълбочината да видиш, излиза един цвят. Да. И както казваше един мой учител, ето, вземете го Рембрандт. Прекрасна работа, класическа, нарисувана, направена. Ако вземеш и отрежеш 1 квадратен метър, ето ви един импресионизъм. Точно така. А ако отрежеш едно малко парченце, ето ти една абстрактна работа. Това е богатство, това са велики. Да, от едно нещо може да има много. А какво да отрежа от днешният? Аз като влеза в една зала, като погледна една работа, първо не мога да се сета за кой художник, защото всички си приличат, всички цапат по един и същи начин, но им слагат, те са достатъчно интелигентни, да сложат едно интелигентно име. Аз, който срещнах ангела и слязахме заедно по пътеката на и ти сега търсиш ангел, търсиш. Насочва ти вниманието към това. Насочва ти пък, в крайна сметка, виждаш такива ангели или дяволи, или каквото искаш, и главите им. Това е. Да. Нямат образ. Те това не търсят. Не можеш да го познаеш. Мен не може да ме сбърка никой. И в живописта, и в скулптурата, и в рисунката. В рисунката. Мимо му случай, ти си го прави за собствено удоволствие. Бахме в Швейцария, там на Женевското езеро, кое беше това граче? Лукарно, нещо такова. Както и да е. И по една улица се движим и виждаме хора и там някакъв художник, чета, аз имам плаката с послание, и той им показва, рисува им там. Викам, кенай. Трябва да опитам тук, защото друг бял лис. И тъй като нямам тайни в рисунката в това, започвам. И изградих една сложна композиция от моите любими Дионисии, с животните, с нимфите, с всичките, те го придружават там и така нататък. И те гледат и не могат да повярват. Да. Това е изключително интересно. Така си, нали?
То ръката някак си... Тя си върви по... Да, си върви по платното. По листа си върви и си изгражда анатомично всичко, вярно, точно пропорциите. И се сприятелихме с него. Получих един плакат, той се подписа, аз се подписах на това, той ще си го паза за винаги. Страхотно. И така се получават нещата, това е много готино. А сега бих искала да попитам един въпрос, който е малко по-различен, понеже ни е доста любопитно на нас, младите хора, защото сме малко по-далеч от тези теми. Разбрахме, известно е в града, че сте тамплиер. Какво означава това и какво значение има това за обществото? Значи няма да смесваме. Те са доста един орден с една много интересна история. Приказна история. Тамплиерството се създава през 1111 година от един граф Юг де Паен, който решават с негови приятели. Тогава е времето на пилигрините, които ходят до Йерусалим, до светите места, но по пътя срещат проблеми. Да. И идва им на ума, че те така ще ги съпровождат. И под предлог, че ще ги съпровождат, изгражда се една много стройна система за пътуване и така нататък, и така нататък. Няма да навлизам в подробности, може да четете, но те отиват с единствената цел, отиват при Соломон, в неговите конюшни. Балдуин, там е Балдуин, който е в момента там цар. Той им дава конюшните на Соломон. Те се настаняват там, тези 8-9 души. И години наред къртовски труд работят, копаят. Те не търсят съкровище, те го намират. Но не е злато. Не е злато. Какво намират? И да намират свитъците, намират историята, намират информацията. И затова са богати. Да. За тези свитъци са водили войни. Те се предават. Те се намират и от нашите богомили. Са запознати. Да. Във Франция, в Катарите, в областта Каркасон. Там съм обикалял, за да ги видя тия неща. И там се водили войни. И получавайки тая информация, и когато ги подгонват папата и неговите войски, кръстоносци и там други, за да вземат това нещо, той изчезва. И така му се губят дирите, дали е в Шотландия, дали е някъде и така нататък. Това е приказната история. А какво правят тамплиерите днес? А сега днешните тамплиери. Значи тук сме хора, които ни е обединила една кауза да помагаме. Аз примерно давам на наши балове, на наши такова, давам мои неща, които се купуват и 1000 левове се събират на сметката, които в края на нашето събитие великият приор извиква съответното лице и му връчва. Сумата може да не е събрана, но на него му трябва примерно 10 000 евро, че детето го оперират и му трябва. И му се връчват 10 000 евро да приключи в операцията. Следващия месец се събират още 10 000 евро и детето си оздравява навън си. Същото е и за други неща. Пловдивската, така наречена, ние сме разделени на командарии. Да. Ние не се занимаваме с езотерики, с работи, с какви ли не, алхимически, какви ли не. Да. Някои ни бъркат там. Да, има такива легенди. Да, някаква мъгла. Няма мъгла. Всеки един от вас може да дойде да присъства на наши събирания и да разбере за какво става дума. Всеки лев къде отива, всеки ден как си отива. Аз всяка година правя рисунки по повод годината на китайския календар. Братите и сестрите купуват и други, и те пари отиват винаги за благотворителност. В момента се завършва, от 3-та година се работи детското онкологично отделение в Пловдив в Свети Георги. Да. Всичко е подменено вътре.
от пода, таваните, стените, работите. Там един колега, който е в Пловдив, с рисунки, с това, с играчките, с телевизорите, всичко това се купува от нашите средства. Да. Та никой няма право да не нарича, махни ги тия, те са някакви си там. Сектанти. Ние сме открити, ние сме се. А какво ви е мнението тогава за масоните? Те същите ли са или са малко по... Сега, масоните не искам да им се бъркам в работата. Отказах още преди 20 и колко години да се занимавам с това нещо. Те повтарят философията на тамплиерите. Докато в едни години, във времето, там средновековието, когато са се строили огромните катедрали, строителите са живеели в едни бараки, наречени ложи. Да. Там. Но скука, нали, разбираш, скука. И на някой му идва на ума, че трябва да има някакви ритуали, да ги взимат ги от тамплиерите. И фактически този, който е бригадира или той, който ходи, намира работа и така нататък, той поема лидерството. Хиляди хора са били членове на този тогава, на масоните, на строителите. Това е продължило не толкова дълго, до 17 век, когато променят се някои неща, не е необходимо и да ги знаете, и се приключва с това масово участие. И вече в ордена това на масоните, там се влиза някои от мераци за някакво величие, други за помагане, трети за някакви изгоди са търсили. Но рано или късно това приключва и разбира, че не е му мястото там, но и те се занимават с благотворителност. Много малко хора отиват се приемат. От 17 век нататък само много богати хора могат да станат масони. Така нататък. Но те са сложни. Докато при нас всичко е отворено, открито, който желае и така нататък. Има и ни такси. Не може да чедуваш някъде и да не плащаш годишен внос. Някои се отказват, променя се финансово положение, не може да и така нататък, но намираме начин да се помага. Да се върнем пък сега малко отново към творчеството и един от последните ни въпроси. Всеки един художник и артист си има муза. Кое откривате вие като ваша муза? Музата за мен е Карло, планината. Музи няма. Родното. Музи, не. Това са поетични измислици и нали... Много романтично така звучи муза, но вие сте по-прагматични от това. Не. Ученичките припадаха, той е поет, той има муза, тя е красива жена. Висоцки пее, дойде ми музата, дойде при мен, приспа и накрая ми взема и пари за такси и така нататък. Си платих всичко и така нататък. Няма музи. Музата от моя прозорец се вижда планината. Аз всеки ден излизам, правя и къси и огромни, по 30-40 км обиколки. Всяко нещо ме впечатлява. Донасям си много мъртви бръмбърчета, еди какво си, това е вашето вдъхновение. камъчи, клонче, в което виждам нещо, което ще ми дотрябва като пластичност. Но работата си е това, което те води. Тя в края на... Органична е някак си, случва се. Ти не можеш да... Така днес няма да работя, пък сега ще работя, пък ще чакам. Или, което беше най-пагубно за много от колегите, и те много млади си заминаха, те мислиха, че вечерта, като направят, като седнат и пият, дали ще в кръчма или самосиндикално, дето се казва, или там някъде се събират, ще се напият и той после ще рисува. Просто живота им отиде на вятъра. Разбирам. Няма. И художника трябва да бъде много дисциплиниран.
Това са истинските художници. Дисциплинирани във всяко едно отношение. Той трябва да създава ред в себе си, в двора си, в къщата си. И в творчеството си. Да. Страхотно звучи наистина. Добре. Това е. А нашия последен и изключително така интересен абстрактен въпрос. Ако след 100 години някой открие само една ваша творба, тя какво би разказала за вас? Ще разкаже много. Ще кажа, примерно, тогавашният след 100 години човек може да си каже, този е бил голям чревоугодник. И ще познае. Аз много обичам вкусната кухня. Аз също. Не виждам тук Лоза Листенция. Той сигурно е обичал да пие вино. И няма да се излъжи. Аз обичам хубавото вино и си позволявам. Пия само от 2-3 места, където са доказали. Сами аз правя вино и правя прочутият пилин вече 50 години. И след баща ми аз традицията я спазвам. Сигурно ще види тези пишни форми и ще каже, той е обичал голямата форма. Голямата женска заоблена форма. Но няма да знае, че аз всичките жени, които познавам, са много финни жени. Много финни жени, но формата, едрата форма отговаря на моето желание да обхващам пространство и да композирам това пространство, да има светлина, сянка, светлина, сянка, светлина, сянка. Защото нежната, слабата фигурка, тя дори и сянка не може да хвърли. Да, разбира. И друго какво може да открие? Ако има прасенце, ще каже, той сигурно обича хубавата пържолка. Добре си е живял този старец преди 100 години и така нататък. Защото това е нашето наследство в крайна сметка, което оставяме за хората след нас и един ден само ще гадаят за вашата личност. И ще гледат нашия подкаст. Значи, мои работи има по целия свят. По целия свят има. Ако това някак си ме така блазни щеславието и така нататък, това е, че мен не ме интересува, винаги казвам, смъртта не ме интересува, тя е нещо нормално, реално, трябва човек да си отиде, но те ще останат. Да. И просто някой ще стои тук, има работа на шкафа, но той се е напрашил, ще я вдигне, ще изтрие, погледне, това е на еди кой си и така нататък. Това е радвало е моята баба, дядо и после и така нататък, и така нататък. После материалът е такъв, че е вечен. Да. Трябва да... И изкуството става вечно. Правилно поддържано. Това, което искам да кажа. Първо, човек трябва да уважава себе си. И каквото му иска душата, да й дава, но да внимава сега, все пак да не прекалява тая душичка, да иска неща, които не са в възможности или еди какво си да прекалява. Но имаме едно много жесток принцип. Това е да си уважавам хората, които притежават моя работа. И затова досега аз не съм си позволил мои скулптури да тиражирам. Не знам, бих потънал в земята от срам, ако аз тиражирам нещо и дойде някой приятел, който или клиент, или там ценител и каже, моята работа, която е вкъщи, видях и на друго място. Не знам, ще потъна сигурно в недрата на земя. Не мога да си го позволя това. Всички са уникати. Всички са уникати. Това е страхотно. И затова в последния си каталог съм написал, ако престана да бъда добър, ще бъда много богат. Ще бъда богат. Тоест, и в двата случая, ако престана да бъда добър към ценителите си и почна да тиражирам
и изкарвам Повече. 100 бройки по 1000 евро са 100 000 евро. А ако престана да се развивам и остана на едно ниво, ниско ниво като автор, Това е смъртта на автора. това е смъртта на автора. Изключително интересно. Много ви благодарим за този разговор. За нас беше и огромно удоволствие да сте наш гост днес. И се надяваме да ви видим отново на следващата ви изложба или във вашето ателие. И сега върви в Варна една изложба. През юни тук наблизо през май ще има в Пловдив, в галерията Възраждане, с която работя. Аз не обичам да пътувам много из галериите. Трябва да преценя, да харесвам галерията. Да е правилното място. И съответно с хората, които работят там, да ми станат симпатични, да ги приема. Да има химия. Но иначе тичане по галерии, по работи, истории, това е някакво разводняване става. Така. Сега ще имам разговор. Може би много ми се иска. Аз правих една изложба тук, но тя камерна такава. Може би ще помоля да ми освободят каквото и да е състояние сега на ресторанта. Да. И там ще поставим някое. Има стени. Има какво да видим. Има там да ги такова. Искам повече неща. Да ви покажа и рисунките си, и всичко, което съм правил и ни показвал като живопис, и нови неща ще излезат сега от лиарната. И така. Следим. Така. Ще следим. Благодаря много. Радвам се. И аз много се радвам. Беше ми много приятно. Млади хора, удоволствие с вас.